Здравейте хора, аз съм Ицо и това е първият ми клип на Майнкрафт, който правя. В този епизод ще ви покажа как да крафтате разни неща на 1.9 и да оцелявате. Клипа няма да е много дълъг. Затова първата ни работа е, както вече всички знаете, е да съберем дърво. Ай, тъпа овца, само ще ме буде. Овца. Добре. Така. И ако ви е харесал клипа, напишете коментар отдолу. Така, сега да намеря мина. Ето е. Една. Гадост. Добре. О, супер. Айрон. И така. Още. За да си направите щит, ви е нужно само едно айрон и дърво. Друго не ви е нужно. Но за всеки случай, най-добре трябва всеки път да се събира айрон. Да може да си направите брони, мечове, кирки. Ай, какво ме би? Тъпо зомби. Не, гадост. Бях на малко. Тия тъпи зомбита. Така. И тук е свободно, може да се направи къща в друг епизод. Ай, мале. Добре. Възвърнах си айрона, всичко айтемите. Ай, стига, бе. Още един ли? Ай! Така успяха да се качат. Добре, не, тук е бъгано с чудовище. Сега малко кол. Вау. Така. И искам да кажа да гледате и клиповете на Криско БГ. Той ми е голям приятел. И само това. Добре. Сега ми трябва една печка да опека айрона. Най-добре е да си направите куп от въглища, защото той издържа адски много. Така, слагаме крафтинг тейбъла. Така. И чакай, аз не съм направил купчи. Добре. И слагате айрона с пече, а през това време аз ще събера малко дърво. В най-добрия случай щита
щита е за когато вас стрелят, да можете да се защитите, да не ви отнема. Ама гадното е, че щитовете се хабят страшно бързо. Така. Ето. Слагате нещо като плашка и тук от обработено дърво и тук е едно айрон. И ето. Готово. Направихме си щит. Така. И сега ще стана на Game Mode 1, за да ви покажа как можете да се го отстите. Така, взимате да кажем бяло знаме. Вала. На каквото и да е, можете на всичко. И тук може да се вземете цветове, да се боядисате щита. Добре. Слагате и тук на щита. Ако искате, чакайте да го купирам. Можете да го направите с глава на Wither Skeleton. Чайвате на щита. И ето. Добре. Сега слагате знамето пред щита. И вижте как става. Супер. Добре. Сега можете да сложите някоя фигура и да отстяте различни краища от щита. Да кажем, ето тук. Опа, тук ми става. О, що го иска да ти мастил това? Мастил и... Сега ще науча нещо. Добре. Така. Малко го обърках щита, ама пак става. Ето, можете да сложите черна точка тук. Или да го направите по този начин. Ето, това ви изписа какви материали са използвани за щита. Ето, готово. Така. Сега на 1.9 с полшанките, да си направите полшанки е променено. Не знам защо, преди си беше по-добре. Чай ще махна, то се запазите по-яки. Сега тук трябва да сложите пламенен прах, за да може да се сложи полшанка и да се направи. Ето, пламенния прах идва тук. Така е. Чайте, имаме полшанка сута. Без ефект. Смазение без ефект. Ето. Една бутилка с вода. Медък гладавица. И едно око от паяк. И ето така. Но ако нямаше пламенен прах, това нямаше да проработи. И така. Сега се получи полшанка без ефект. Добре. Той докато се прави, ще взема малко барут. И червения камък. Добре. Той дела.
После ще попадам. И набързо сега да погледна. Ами, няма да го правим. Ето, получиш с полушенка на отравянето. 45 секунди сега. С балута. Той ще помогне да я направите така, че да можете да я хвърлите, защото надали някой ще тръгне да пие полушенка за отравянето, за да се отрови сам. Добре. То. Ето така. Можете да се отровите, ако искате. Добре. За сега това беше от мене. Очаквайте и другия път. Другия клип, който може да е наскоро даден или още не съм решил. Добре, това беше.